Хей, малки магьосници, добре дошли във вълшебната гора. Само един магьосник може да бъде коронован за шампион. Сега нека да разгледаме правилата. Първо изберете любимия си магьосник и го поставете в неговия ъгъл. Всеки играч има 2 живота, за да спечели битката. Започнете, като завъртите спинера. Цифрите представляват стъпките ви. Играчите могат да се движат само хоризонтално, но не диагонално. Спирането на позицията на друг магьосник е нападение. Магьосникът, който е нападнат, бива елиминиран. Преминаването не е нападение. Ако спрете на луната, пропускате реда си. Ако спрете на звездата, можете да изтеглите вълшебна карта. Защитна карта. Използвайте я, за да се предпазите от нападение. Лава карта. Създайте препятствие, като използвате 2 полета. Карта за придвижване. Преместване с 2 полета напред. Карта на възкресението. Съживете елиминирания си магьосник. Когато получите магическа карта, тя може да се използва веднага или да се запази за по-късно. Ако я използвате веднага, пропускате да завъртите спинера. И използваните магически карти могат да бъдат върнати обратно в кутията за карти. Използвайки ума си и стратегия, може ли вашият магьосник да спечели, да стане магически шампион? Успех! Хапе!